Преди 3 месеца исках да разбера колко Red Bull ти трябват, за да се приведеш от дискотека без пари. Купих 12 кенчета и обиколих целия студентски. Накрая намерих такси и след малко убеждаване шофьора се съгласи. Закарани до НДК за 6 Red Bull, но щом слязохме, осъзнах, че си забравих GoPro-то в колата. Добре, че снимахме видеото, защото имахме номера на колата, обадихме се на компанията и те ни дадоха телефона. Здравейте. Извинявам се, че ви затрудняваме още повече. Къде да ви изчакаме? След минута и половина, 2 минути. Явно не знам как работи времето, защото сега трябваше да изтичаме 1 км за 2 минути. Добре, че вече имам опит. Направихме тренировка по бързо ходене до колата и дадох 2 Red Bull за допълнителното време. Стигнахме до НДК, като цяло дадохме 8 Red Bull. Пича беше много готин, повече и вие. Не очаквах да стане от първия път. Пишете какво друго да се опитаме да купим с някаква напитка. И последвайте, за да може следващия път да се опитаме да го направим с инди и тенис.